да се представим пред Тебе като избрани и изкупени, очистени в кръвта на Господ Исус Христос, Твои служители, за да Ти отдадем свято поклонение, почет и хвала и заедно с това да се учим от Твоето Слово и да споделяме истините, с които Ти искаш да укрепиш Своята църква. Молим Те за това да ни даваш мъдрост, водителството на Твоя Дух, сърца за разбиране и радост да бъдем заедно част от Твоята църква. Молим Те, благослови ни заради името Си. Амин. Седнете, моля. Нека да изпеем още две песни. Нека най-напред изпеем песен 400. Глава 4, стихове от 4 до 6, нека да се изправим, за да чуем думите на Божието Слово. Там апостолът пише следното. Има едно тяло и един дух, както и бяхте призовани към една надежда на званието ви, един Господ, една вяра, едно кръщение, един Бог и Отец на всички, който е над всички, чрез всички и във всички. Амин. Нека Бог да благослови Своето Слово. Благодаря, може да вземете вашите места. Не знам как е с вас, но аз като се срещам с хората, често ме питат, а Станиславе, уж с един Господ вярвате толкова много църкви, коя от тях е истинската? Православна, католическа, протестантска, първобрачите казват, но са толкова много, че да може човек изобщо да ги проследи. Не знам дали вас са питали това, не знам как сте отговаряли. Аз се опитвам да отговоря, че църквата представлява една градина. Градина с най-различно цветя. И вие, дамите, сигурно знаете, че градина с едно цвете е много скучна градина. В Божията градина има много цветя. Но все пак, има ли истинска църква и коя е тя? Може би да е нашата случайна. Или по православната, методистката, ти как мислиш? Разбира се, че ако аз съм в тази църква и съм избрал да бъда в тази църква, за мен тя е най-добрата. Но има някои обективни неща, които дават определение за това, що е църква. И на първо място това е Божието Слово, Евангелие. И един от тези текстове, които бяха прочетени, са не единствения, но един от тези, които много добре дават основа за нашите разсъждения, що е църква и коя е истинската църква. Знаем обаче, че след създаването на църквата, нейното историческо развитие, християните се опитвали да обяснят своята вяра и това какво представлява пред света по някакъв кратък начин. И така са се създали, така те са редактирали кратки определения за църква, които са влезли в основата на така наречените изповеди на вяра. Първите такива изповеди на вяра са редактирани от първите Вселенски събори. Първите Вселенски събори, когато църквата все още не е била разделена на толкова много деноминации, тя се е разширявала, израствала, но е била една.
Това са първите вселенски събори от 4 и 5 век, които тези определения са дадени. По-късно, с развитие на историята, с идването на реформацията, християните, протестантите и най-вече пуританите, от които исторически произхождат, са дали също свои определения, свои изповеди на вяра и свои определения. Нашият съюз стъпва на... Има един организационен документ, който се казва Устав. И в Устава, нашия Устав, също има едно определение това какво представлява църква. Така че библейското основание на църквата като единен организъм, като едно тяло, пак ще напомня, едно от тези управления се намира в този текст, който прочетахме в посланието на апостол Павел към християните. Ние вярваме освен това в една свята, вселенска или всемирна апостолска църква. Тези три определения са много дълбоки по съдържание и те са определения, които се възприемат и от католици, и от протестанти, и от православни, защото именно са залегнали още в така наречения символ на вяра от Никея и Константинопол, първите два вселенски събора. И подобно редактирани в така наречения апостолски символ. Сега, трябва да споменем, че трябва да правим разлики между видима и невидима църква. И в едно от определенията на Савойската изповед на вяра и Уестминстърската изповед на вяра, които са документи съответно на конгрегационалните или конгрешанските църкви и презвитерианските църкви, има едно определение. Невидимата църква се състои от пълния брой на избраните, които са били, са и ще бъдат събрани в едно под Христос, като глава на църква. Тя е невяста, тялото и пълнотата на онзи, който изпълва всичко във всички. И разбира се, това е аргументирано с различни цитати от Божието Слово. Има и определение за видимата църква. В Уестминстърската изповед на вяра се казва, че видимата църква се състои от всички хора по целия свят, които изповядват истинската вяра, и от техните деца, извън нея не съществува естествена възможност за спасение. Новият устав на нашия съюз прави опит да хармонизира членството и в невидимата, и във видимата църква, т.е. да не прави толкова голяма разлика, а някак си да обобщи и казва: вярвам, че църквата на Господ се състои от всички истински вярващи, които изповядват Бога, Отец и Син и Святи Дух, и заедно с чадата си са в заветни взаимоотношения с Него. Те доброволно се съединяват за богослужение и боговоден живот, съгласно свещеното писание, и се свързват с законни наредби. Вярвам, че глава на тази църква е сам Христос. И сега аз бих искал да задам въпрос към пастир Алексиев. Кое е основното в една видима местна църква? Разбрахте вече, че има един нюанс между невидима и видима църква. Но кое е основното в една видима местна църква?
Ами аз си спомням, като бях малък, майка ми казваше, там представя улица като минаш отясно от църквата. И аз минавайки оттам, разбира се, минавах покрай сградата на православната църква в нашия град. И за мен това беше църква. И за пръв път, когато повярвах и когато започнах да изучавам Божието Слово, когато започнах да уча в богословие в Академия Логос, тогава ми се обърна внимание, че всъщност църквата не е толкова сградата, колкото са хората вътре в нея. Онези, които са събрани от Бога, повикани от Бога и които вярват в Отец, Син и Дух Свети. Това е църквата, всички ние сме църквата. Да, сградата само спомага за това да привлече хора, да даде контекст, да създаде удобство, да можем ние заедно да се съберем, да четем от Божието Слово, да се молим, да общуваме заедно, да слушаме проповед, да се изобличаваме, да се наставляваме и така нататък. Но всъщност тялото не е онази сграда, за която говореше майка ми, а всички ние, които сме докоснати от Бога. Поне аз така започнах, така се промених мнението и така започнах да разбирам църквата, след като бях предизвикан да го направя. Да, но ако така слушаме хората, има много хора, които ходят на църква и казват, аз вярвам Бога. Но дали те са реални членове на църквата? Има ли нещо, което просто по някакъв начин тези християни, които казват, че са част от църквата, трябва по някакъв начин да го покажат по някакъв, с някакъв видим белег, с някаква, да го наречем, церемония или някакъв обряд, или просто нещо, с което наистина те да заявят, че са част от тази църква. Да, всъщност, участието в църквата е нещо много важно и то е, как да кажа, поне за мен е въпрос на посвещение. И този въпрос на посвещение, Бог поне в цялата Библия, така както аз се чета, се отнася чрез формата на завет. Той още от Стария завет включва завети с хората. Завет с Авраам, с Адам и Ева, разбира се, с Ной, с Авраам. Тук като стигна до Давид и Христос и Новия Завет и Моисей. И тази форма, заветна форма, представлява едностранно отношение от страна на Бога. Той да сключи връзка с нас и да ни каже какво очаква от нас и какво ще направи Той за нас. И това непрекъснато можем на всяка страница поне да го в Библията да го видим. Господ е верен да спаси това, което е обещал. Завета винаги има външна форма. Още в стари старозаветни времена, тези, които са под завета с Бога и са част от Неговият народ, те се обрязват. И по този начин те показват, че са вътре, в Божия народ. Онези, които са необрязани, съответно са извън Божия завет, извън Божия народ. Нали знаем, че Христос казва, че Господ си грижи за праведни и за неправедни, но за праведните, за онези, които са вътре, си грижи по особен начин. За тях Той е Отец, Ава, Татко. За другите е този Бог страшен, за който говори дори и блудницата Рахав, която вижда, че еврейските войски ще дойдат и ще опустошат Ерихон. И ако проследим, например, родословията в Библията, това са своего рода списъци с членовете на Божия народ. На няколко пъти, поне на два пъти, доколкото си спомням, цар Давид прави преброяване на Божия народ, да види кои са вътре и кои са вън. И отново, както нашите годишни събрания. Тоест, от старозаветни времена ние виждаме, че това е залегнало като мярка. Хората, които са част от Божия народ, те са вътре. Онези, които не са част от Божия народ, те са вън. И белега за това... И те са записани. И те са записани, да. Иначе нямаше как да докаже евангелист Матей и евангелист Лука също, че Исус е Христос. Ако ги нямаше тези родословия, тези списъци с членовете на Божия народ. В Новия Завет имаме различни библейски метафори за местна църква, като стадо, като храм, като тяло, като домочадие. Знаете, Деяния 20 глава, когато апостол Павел се прощава с епископите в Ефес, той казва, пасете Божието стадо.
После в своето послание към коринтяните той говори за това, че ние сме храм. И така нататък, и така нататък. Отново се прави разлика. Кой е вън или вътре от стадото, от храма, от тялото, от домочадието. Ти не можеш да бъдеш вътре в един дом и извън него. Или си част от това семейство, или не си част от това семейство. Или си част от този храм, или не си част от този храм. Казва Христос, ако един човек има 99, има, как беше, загуби една овца, остава 99 и отива да я търси. Значи този овчар знае колко овца има все пак. Те са били 100. За да може да знае коя точно да търси. Да не говоря, да оставим настрани факта, че овчарите обикновено познават овцете си по име, защото те сами са им дали името. Когато апостол Павел говори за дарбите в Първо Коринтяни, той споменава една фраза. В Първо Коринтяни 14 глава 23 стих казва следното: и така, ако се събере цялата църква и всички говорят на езици и влязат хора неучени или невярващи, няма ли да кажат, че вие сте полудели? Е, колко цяла е цялата църква? Това тук цялата църква на улица Солунска 49 е. Значи пастирите са знаели кои са вътре в цялата църква и кои са извън цялата църква. Иначе нямаше как те да могат да кажат дали цялата църква е събрана. Имаме конкретно наставление от Божието Слово спрямо служителите да се грижат внимателно за цялото стадо, казва апостол Павел, когато разпуска епископите в Ефес. На друго място се казва, че пастирите отговарят пред Бога за вярващите. Посланието към евреите 13 глава 17 стих. Подчинявайте се на онези, които ви ръководят, и се покорявайте, защото те бдят за вашите души като такива, които ще отговарят, за да правят това с радост, а не с въздишане, защото да го правят с въздишане не е полезно за вас. Тук въпросът е, ако няма членство, как се носи отговорността? За кого ще отговарям аз като служител в църквата, ако не знам кой е вътре и кой е вън? Пастирите са отговорни за цялото стадо, а не за всички, които влизат в църквата. Значението на една дума, която апостол Павел и евангелист Лука използват, една и съща дума, казва се в Деяния на апостолите 5 глава 13 стих, тогава когато Анания и Сапфира умират, от другите никой не смееше да се присъедини към тях, разбирате, към църквата, но народът ги величаеше. Тази дума съединение, единение, конотацията със съединяването при полово сношение. В 1 Коринтяни 6 глава 16 стих апостол Павел пише: или не знаете, че който се сношава с блудница, съединява с блудница, едно тяло е с нея. Едно тяло е с нея. И следващия стих 17 говори за единението с Господа, използвайки същата дума. Но който се съединява с Господа, е един дух с нея. Това единение ни прави цялостно, завършено, единно, едно тяло. Толкова близки и толкова единни. И в трите случаи една и съща дума. Има силно значение на посвещение, на единство, на единение. Също така, ако няма църковно членство, няма как да приложим църковна дисциплина. В Евангелието според Матей ни се казва в 18 глава, от 15 до 17. Ако се греши брат ти спрямо теб, иди покажи вината му между теб и него насаме. Ако те послуша, спечелил си брат си. Но ако не те послуша, вземи със себе си още един или двама и от устата на двама или трима свидетели да се потвърди всяка дума. Но ако не послуша тях, кажи това на църквата. И ако не послуша и църквата, нека бъде за теб езичник и пирник. Първо Коринтяни си говори по същия начин, апостол Павел съветва да отлъчат един човек. Те говорят за поставянето на тези хора извън църквата и отнасяне към тях като към невярващи хора. Тъй като невярващите са добре дошли в църквата, трябва пак да има някакво
Формално знание е, че този, който сме отлъчили, е от външните. Заедно с онези, които влизат и излизат, не са част от тялото. Аз не намирам в Новия Завет термин християнин, който да не е част от конкретна видима църква. Апостол Павел пише в писмата си до Коринт, до Ефес, до Филипи. Това са конкретни хора с техните специфични проблеми. Отворете последната глава на посланието към римляните. Той изброява хора. Това е почти списък с членове. Толкова много хора познават църквата в Рим. Това са конкретни хора, които живеят там и споделят конкретни проблеми. Той ви съветва за определени неща конкретно. Добре, но все пак как видимо да бъде отразено това присъединяване, съединяване към църквата? Между прочим, аз скоро участвах в една дискусия в Софийския университет и там се говореше за това, защо в нашата българска история българите нямат достатъчно памет. И това е до голяма степен, защото регистрите, църковните регистри, в които те са били, някога нашите българи са били кръщавани, много от тях са унищожени и изгубени. В държави, които тези регистри за кръщение са запазени, може да проследите родовата памет и историята на един град или на една църква най-напред, но и дори на един град и съответно на един народ много поколения назад. Тоест, регистрите за кръщение са били една много основна форма за това кой принадлежи на църква. Сега, проблема е там, че ние, евангелските християни, твърдим, че просто само кръщение, водно кръщение, извършено без вяра, без сключване на искрен завет на човека, който се кръщава, или на неговите родители, когато той е малък, някакси той си остава много формален. Евангелските християни много подчертават мястото и ролята на изповедта на вярата. И това до някъде ни принуждава да търсим нещо още, освен един чисто акт на кръщение. Но така или иначе, ние можем да приемем, че акта на кръщение, когато особено е направен с вяра и изповед на вяра, е една от тези форми. Но все пак това достатъчно е. Ами, не е достатъчно, но само да потвърдя това, което ти казвам, във връзка с сериозността на изповедта при кръщението и изобщо. Нашата църква тук се е старала да бъде последователна. Аз се рови в записките, протоколите от Духовния съвет около 43-та година, когато се събитете с българските евреи. Открих 22 кръщелни свидетелства на еврейски семейства, които са се кръстили в тази църква. И си казах, тия са направили компромис нещо, просто са ги кръстили така, за да ги спасят. Дали, ако стане еврей на християнин, той съответно не бива депортиран, това е идеята. И се разрових да търся в протоколите и се оказа, че не съм прав. Предстоятелите на църквата тогава са взели категорично решение. Няма да кръщават евреи, ако не изповядат искрена вяра в Христос. И това е категорично подчертано. Така че наистина вярата в Бога трябва да бъде изповядана. И нашите прадеди са съдържали много на това. Разбира се, заедно с изповедта, ние както при брачния обет, ние се вричаме да бъдем посветени всичкото това единение, за което говорих преди малко. Да бъдем заедно с всички останали. И именно този акт е да станеш член на църквата. То не е просто да подпишеш някаква декларация, както един младеж ми каза, но то това не е да подадеш молба до пастор Игнатов. Вместо майче повече има, явно е повече от това. И повечето се касае и се обяснява с
различни новозаветни текстове и с църковната история, безспорно. Но църковният член, той встъпва в завет с църквата и на официална церемония, не го прави просто формално. Го прави, защото иска да бъде част от тялото. Защото вярва, изповядал е вяра и тази вяра означава да я приложи на практика. Какво са правили в новия завет? В 13 глава на Евреи, който ви споменах, 17 стих, пастирите отговарят за душите на своите събратели. В 3 глава, 13 стих на посланието към евреите, се казва, че църковните членове сме отговорни един пред друг. Но се увещавайте един друг всеки ден, докато е още днес, да не би някой от вас да се закорави чрез измамата на греха. Защото ние участваме в Христос, ако удържим твърдо до края първоначалната си увереност. Един друг ни трябва да се увещаваме, да не преставаме да се събираме, казва автора на Евреи. Защото посветил се веднъж този член, изповядал вяра в Христос, той иска да се прилепи към едно тяло. Да може да бъде полезен на другите. Ако аз се греша и вие видите моя грях, хубаво е да дойдете да ми кажете, да не оставите да се ходя в греха и да се живея в него. И това е красотата на членството. Моят живот е открит пред вас. Вашият живот е открит пред моя. Ние сме едно, като семейство. Деяния 6 глава, първите 6 стиха, се описва избора на 7-те дякони. Църковният член, драги брати и сестри, има привилегията да формира служението на църквата, на къде църквата ще ходи, в каква посока ще поеме. Този пасаж, тези 7 служители, поставят разделение на служението на апостолите. Значи апостолите ще служат на Словото, а те ще вземат трапезата. Това се случи чрез избора на тези 7 души. Те бяха избрани от цялото множество, е записано в 5 стих, на 6 глава. Привилегията и отговорността е не само в ръцете на апостолите, но е в съслужение. Или на общото събрание. Цялото множество, да. Това. Множество, което е множеството на църквата. Да, да. И което е общото събрание на църквата. Те са свикали извънредно общо събрание и са избрали тези 7 дякони. Не само апостолите да посочат ти. Цялото събрание се събрало. И имало избор, законен, с гласуване. И хората са знаели кои са вътре и кои са вън. Това множество не е безкрайно множество или безкрайно много или безкрайно малко. То е точно конкретно цяло множество. Църковният член официално се отъждествява с Христос и Неговото тяло. Казва Господ Исус в Евангелието според Марко, ако вие се срамувате да ме изповядате, и аз ще се срамувам на вас. Няма от какво да се срамуваме, да застанем отпред и да кажем да, аз вярвам и искам да съм част от това събрание. Защото смятам, че църквата тук на това място е израз, изказ на невидимата Вселенска църква. Църковният член открито заявява, че съществува тяло Христово. И той вътре в него изявява своите данни, които главата на това тяло му е дал. Можем да цитираме и 1 Коринтияни 12 глава, Ефесяни 4 глава, която прочетохме по-надолу. Ние сме част, за да служим един на друг. Както в нашите тела, различните органи са части от нашето тяло и те не служат. И казва апостола, ръката не може да каже на някоя друга част, ти не ми трябваш. И обратното. Но има ръка. Наскоро на един мой приятел му ампутираха левия крак. Има много трудно сега да ходи без него. Трябва да се научи да съществува по друг начин, защото този крак няма вече. Така че, когато една част страда, цялото тяло страда, защото той е тяло, е жив организъм. Такава е църквата. Тя не е институция, просто е така. Ние живеем и боледуваме и се радваме с своите радости и болки, с живота на другите. Ако аз видя, че вие сте тъжни, не ме ми става тъжни. Надявам се и обратното да е вярно. И не на последно място, църковният член е насърчение на новите вярващи за по-голямо посвещение към местната църква. Евреи 10 глава,
24-25 стихове. И нека си грижим един за друг, така че да се поощряваме към любов и добри дела. Като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да престават, и да се увещаваме един друг, толкова повече, колкото виждате, че денят наближава. И ние живеем на този път, с който денят наближава. И автора на посланието ни съветва да се грижим един за друг, да се насърчаваме един друг, да се поощряваме към добри дела, да си помагаме да растем в познаването на Бога. Ако не сме членове на църквата, как ще стане точно това? Няма друг начин, освен ако един човек не се посвети на цялото тяло. И обратно, тялото на него. Може би сега е време да малко да оставим време за въпроси или за коментари, мнение да изказвам. Или някой от вас иска да зададе въпроси или да си каже мнение. В нашата църква, пред. Просто е следния. В нашата църква, когато някой стане член на църквата, по подразбиране става член на общото събрание. Мислите ли, че според мен има хора, които са готови да бъдат включени в живота на църквата, без да искат да имат ръководна позиция, защото често в общото събрание не ни дава глас, това си е ръководна позиция. Мислите ли, че е удачно да има два вида членство? Едното да е член на църквата, другото да е член на общото събрание. И всъщност идеята ни да има членство, което да не задължава човека да е част от общото събрание. Много е. За мен това е почти невъзможно. По простата причина, че от една страна. По простата причина, че не може да, ако човекът е пълнолетен, той може да бъде избиран и да избира. Това право му дава и държавата. Ти като си гражданин на тази страна, не можеш да си половин гражданин, да нямаш право да бъдеш избиран или да избираш. Това е право, което е дадено на църковния член. То е и задължение. И задължение. Даже се знаете, че се говори за задължително гласуване. Да. Разбира се, има в Западните църкви такива така наречени членове, които не се причастяват. Тоест не вземат участие в причастието, но те са деца, които са под, в нашия случай, под 18 годишна възраст. Които вземат или не вземат? Не вземат. Под 18 годишна възраст. И които не са изповядали вяра. Да, и те не са изповядали вяра. Не само да се ста. Но ние не можем дори и дете, което е изповядало вяра, което е на 17 години, ние не можем да го направим член на църквата, защото законът не забранява. Но относно твой въпрос, да, някак си не можеш как ще служиш на другите, ако ти отговорно не поемеш отговорност. Знам, съжалявам за патологията, но не може, ако не си се посветил, т.е. ако си се посветил, да не участваш в живота на църквата. Не знам дали е ясно бъде. Еми, ще помня нещо. До сега, значи, за тези, които не знаем, през месец април 2015 година на събор на нашата църква беше приет нов устав. Съгласно стария устав имаше две категории. Член на църква и член на общество. В нови устав няма такава категория член на общество. По моя предложение. Така. Но на практика ние имаме доста реално присъстващи в живота, не само присъстващи на послужение, но някои от тях и в живота на църквата участват. Живота на църквата, но по различни причини не се боят някакси да заявят своята пълна отговорност като членове на църквата и да минат съответните процедури. Аз малко ще кажа какво е според нашия устав, какво е да се член. И това е проблем. Според нас това е проблем.
Сега, той до някъде е психологически и някакво наслоение от миналото. Първо някои хора смятат, че това е нещо, което ние допълваме към Божието Слово, защото там се казва повярвай се кръст и повече не се говори, т.е. ние споменахме, че има библейски основания да се смята, че вярващият човек е бил записан и в Стария Завет, и в Нови. Но някак си, като че ли това не е поставено като заповед или като задължение. И смята, че това е формално. Някой смята, че са все още недостойни за това. Някой смята, че това ще им ограничи свободата. Има различни причини, за които някои брати и сестри, които са вярващи, не желаят да приемат тази отговорност като членове на църквата. И това за нас пастирите е проблем. И трябва да ви кажа, че ние работим за това. Разбира се, не искаме да го правим по един насилствен начин. Не искаме да... искаме с убеждение и с пастирски грижа да убеждаваме. Но според нас не е нормално някой да е, примерно, да участва като учител в неделното училище и да не е член на църквата. Не е нормално, според мен, нас някой да е в хвалението, като някогашните левити, които със сигурност са били членове на Божия народ, да участва в хвалението и да не е член на църквата. Има такива. И сега ние, едното е да кажа, край повече няма да служиш. Едното е това. Най-лесно. Ние се стараем с по пътя на убеждение, по пътя на разговор, да стигнем до сърцето на човека, той да пожелае това. Но наистина считам, и аз считам, че не е нормално. Тоест, нормалното е това, човек, когато вече приеме, че една местна църква е неговото място, където той иска да се покланя на Бога и да служи на Бог, не само да се похвани, не само да получава духовна храна, но да отдава всичко това, за което говори брат Станислав, и за дисциплина, и за взаимоотношения, тогава той трябва да заяви своята отговорност пред църквата, включително и това да участва в общото събрание, където се взимат решение. То не случайно Господ Исус нарича църквата си невяста. Значи то както в едно семейство. Следва да живееш без брак. Аз те обичам много, особено на Свети Валентина, но ако може да не подпишем на тебе някакси, или пък особено пред църквата, там ще станем съвсем зле. Няма... Ако един мъж е мъж, те трябва да поеме отговорност. Ако една жена е жена, така сериозно те трябва да поеме отговорност. И това не случайно тези порядки са дадени от църквата и за църквата. За да може света да се огледа и да види кое е правилно. Аз мисля, че човек трябва да се учи, да се приучва да поема отговорност, колкото се може повече. Да, сестра. Аз имам един въпрос. Има градове и села, където въобще няма църкви. Не само евангелисти, но въобще. Да. Значи ли това, че хората, които са истински вярващи, са отдали на Господ, след като не могат да участват в общото събрание, и в църквата трябва да бъдат елиминирани. Аз ще говоря. Сега. Да, има такива, брати и сестри, пръстите по градове и села. Това, което би било нормално, такъв брат или сестра, да потърси възможност поне един път на седмица да пътува до най-близко населено място, където има църква. Сега някой път им са възпрепятствани от такова нещо. Но първото нещо, което би трябвало да направи, е това. Да потърси възможност да намери близко на друго място такава църква. Ако не може, еми той трябва да се моли Господ да му даде благодат и да работи за това, там на това място той да стане основата
на една нова църква. Това може да вземе години, но опитът показва, че тези, които са били ревностни в едно такова търсене и очакване, а в крайна кащата Господ ги е благославил и наистина те са ставали като основа и стълбове на нова църква, на такова място, дето няма такава църква. Разбира се, че ние не можем да ги... Ние не можем да ги правим. Имаш ли някакъв проблем? Не, добре, така го говоря. Не знам дали това е отговор на вашия въпрос. Съгласна ли си, сестра? Така, сестра Маргарита. Може ли да кажете нещо повече за посвещението към местната църква? За мен това е въпрос, който много съм мислила и мисля, защото виждам, че има хора, които някакси сякаш или те са спокойни, че са християни и оттам нататък някакси сякаш се стремят да запазят независимост. Тоест, една неделя ще отида в едната църква местна, на другата неделя може да отида в другата църква. Или пък 3-4 месеца в едната църква, после нещо не им хареса, отиват в другата църква. И винаги съм си мислила как да се отнасяме към такива хора и дали това е нещо нормално или човек трябва да се посвети веднъж да винаги и край или ходи си в една църква, като е жив. Понеже са предполагам, че да, пастор Алекс си отговорил вече. Трябваше да се питам мъжа вкъщи. Да, аз да се опитам да отговоря. Въпросът е, да, колко е друга. Да, говори. За мен аз не знам каква духовност е тази, но подобна духовност аз бих нарекал гордост по-скоро. Или желание да си, как да кажем, да не си отговорен към другите. Отново това, този вододел на посветеността. За мен или се посвещаваш на едно тяло, или не се посвещаваш на това тяло. Всичко останало е, как да кажем, наистина въпрос на незрялост и въпрос на това да шикалкавиш, поне аз така го разбирам. Разбира се, Господ може да те преведе. Ние бяхме с съпругата ми членове и аз съговорник на църквата в Русия, после мисията ни дислоцира тук в София, за което работя. И сега си помагаме и служим тук на църквата на Солунска. Това не е проблем, че ние сме се преместили от една църква в друга. Въпросът е в посвещението. Въпросът е човек наистина да е открит със своя живот, да е открит пред хората. Когато той идва непрекъснато на една и съща църква, в една и съща църква, той става познат и те го познават и той е тях. Може да се моли по-ясно, може да се грижи по-добре, може от него да има по-голяма полза. А така като ходи като чакай. Добре, няма да използвам по-дължението, ще изрази, но като ходи напред-назад по различни църкви, той не може да развие дарбите си. Църквата няма никаква полза от него и той от нея. Той е просто един консуматор, който мисли как да надебелее нещо повече. Някой друг, да? Аз не искам да взема отношение тази точка. Не съм съгласен с Алекси. Не съм съгласен с това, както съдиите са независими, както лекарите са независими и свободни за зболекарите. Имаш право да си избираш лекар, заболекар. Така сутринта бях бъдалец. Няма нищо лошо. Вярата, човек или вярва, или не вярва. Който вярва ще се спаси, който не вярва няма да се спаси. И Господ е казал, аз дойдох на земята да не
почти за правото, за словото и още за, за вярата, нали? Слепец се повярвал и се е спасил, когато е много гръвко. И палестинката, понеже е езичница и молеше за дъщеря и когато е обяз, но Исус не отговори да, да я помогне да я спаси. И след това, когато се спрели, той казва, на езичници, да, за дог за евреите, тук имам мисия, да мога да спаса, но и да даде храна. А в същото време, духовното ме, а в същото време, тя казва и, а не на кучетата, тя казва и кучетата, нали, ядат от тази храна, която е деца. И тогава той е помогна да спаси. Тя се помолила заради себе си, не за дъщерята, а заради себе си. Вярата има смисъл, когато вярваш и доказваш с дела. Тогава това е смисъл на вярата, иначе ако няма дела, няма дела. Благодаря. Може ли да ти натинаме въпрос? Имате ли семейство, брат? Да кажем, че имате семейство. Ще е все едно ли една вечер да спите у вас, на вашето семейство и друга вечер да отидете в съседското? Не, не, тук не става просто да се извиняваме, просто да се изграждаме един друг да бъде. От участието в църквата аз не говоря и за спасението. Аз говоря за последната част, която вие казахте, че вярата без дела е мъртва. А тези дела се изразяват конкретно някъде. Дали, аз имам семейство и аз съм заявил пред Бога и пред църквата, че това е моето семейство. Не мога да отида да живея с друго семейство по същия начин, както живея с моето. То би било противоречие. Не искам да ви укорявам за това, което вярвате, но си мисля, че е редно да един човек да бъде посветен на едно семейство. Господ може да го преведе през различни места и през различни други семейства, но той остава и той тежи там. Камъкът трябва да се вграждаме като живи камъни в, в Божия храм. Всеки камък си има свое собствено място. Ако вашето място е в, един, в едно направление, моето друго, ние всички заедно съграждаме този храм и го изграждаме. Вие дали си много интересен пример с ханаанката. И вие сам не напомните, че Господ Исус казва, аз съм дошъл за, само за, за Божия народ. Значи, в, в Божия план и за спасение, и за, на Божието царство има ред. Този ред се развива прогресивно, се изявява прогресивно, но ето сам той, Господ, най-напред работеше за този своя народ. Това беше първата задача. И сега, там е работата, че ние знаем, че църквата от Христосна се разви към всички народи. И Господ по този начин, от една страна, потвърди това, което е казано за Божия народ. Само за Божия народ ще се грижа. Ето е записание, еврейския народ. Но заедно с това, вече даде, въз основа на този пример, даде врата. И тая врата по-скоро се отвори пред апостолите. Да разпространява вече да развие църквата, защото пък Христос им каза, когато се възнесе, идете между всички народи. Ама това стана след като той е възкръсна. И след Петдесетница. Значи, и тогава, по примера на Божия народ, който е Израел, се създаде и Вселенската Христова църква, която е новият Израел. Но виждате ли пак колко е, колко е важно да се разбира, че Божиите благословения
Божите благословения са с предимство, с привилегия към Божия народ. Да, той се грижи и за праведните и на праведните, дава души на лошите и на добрите. Но има благословения, които се дават само на членовете на Божия народ. И сега, когато по обратен път свием нещата до видимата църква, до една местна църква, тези благословения се получават по най-добрия начин, когато наистина един човек работи, не само получава, не само се храни, но и дава от себе си, но по правилата на тази местна църква, ако той ги приема. Ако не ги приема, по-добре да намери друга църква, където му хареса дори. Но това е така. Разбира се, ние пак ще кажем, ние с любов се обръщаме към всеки един, който идва, който иска да проучи, да намери своето място. Ние не хващаме хората си като главнишко, щом си пришъл тук, стави че. Не. Но ние, това е целта на тази дискусия. Да накара всички да мисли по този въпрос. Едно уточнение само. Значи, когато едно семейство може да отиде да гости на друго семейство и един човек, който е член на църква, може да отиде някакъв път да се изразва на своя, така че то не е... Не значи, че не може да е. Да. И другото е, че църквата е много повече от самото събрание в неделя, когато хората се виждат. На едно място Павел казва, че ние сме части един на друг. Църквата е всъщност нашето ежедневие от понеделник до събота, а в неделя е времето, когато ние да се насърчим, е по малко по-различен начин, но църквата не е само тогава. Тоест, църквата не се заключава в това да ходиш на някакво събрание някъде, а да имаш живот с други хора в ежедневието си. Само две кратки размишления по повод въпроса на Райчо. Много ми хареса въпроса на Райчо за общото събрание. Дали може да не посещават. Аз съм член на тази църква от много отдавна и съм дисциплиниран. Харесва ми църква. Проповядване, служение, младежки събирания, хора и така нататък. Но общите събрания не ми харесват. Да ви кажа, едва ги издържа. Общите събрания. И съм чувал много млади хора, подобно на Райчо, и други, които сме ги канили за членове на църквата, на тях също не им харесва. И са ми казвали, Жоро, едва ми издържах. Последното общо събрание. Става въпрос за друго, но последното също не беше хич хубаво. Днес видях една песен от църква прекрасна в песнарките. Църквата не беше прекрасна. На последното ни общо събрание... Да, аз отказвам да е пен, защото не ми харесва на мен. Да, така че моя въпрос към пастирите и към ръководството е, моля ви се, или призив, моля ви се да ги направим по-привлекателни тия общи събрания и да не отпъскваме хора. Еми явно, че това е въпрос на пастирска работа. Предварително. Не е лесно. Не е лесно, защото има различни мнения. Точно това е общото събрание. Сега, има църкви, които просто какво ти кажа горе епископа или папата, това е, няма мъдрение. Общите събрания са доста формални. При нас точно това е тези принципи на съборност, които сме възприели, защото сме съборни в Българската църкви, дава място на ролята на общо събрание. Общо събрание значи много мнение, различни мнения.
И въпросът е вече тук за духовна зрялост. Как да изкажеш своето мнение, което може да е различно от мнението на брата, но да го изкажеш с благодат, с мир, без да крещиш, без да топаш страх и така. И това вече е въпрос на, ако щете, и на култура, и на възпитание, но и най-вече на духовна зрялост, на смирение пред Господа. Ако ние съзнаваме пред Господа, кой е началникът на църквата, ние няма да се позволяваме и ще говорим със смирение и със благодат. Но това не са пастирска работа, която не е лека. Трябва да кажа, че още от ден първи църквата е имала подобни проблеми. И апостол Павел наистина от душепастирска грижа пише, например, до Филипяните 4 глава, 2 стих. Моля Еводия, моля и Синтихия да бъдат единомислени във Господа. Той ги моля да бъдат единомислени, защо? Защото не са били. И това той ги наставлява, че трябва да бъдат единомислени. С много работа се постига такава привлекателност, която ти очакваш. Виждам, че сестра Александра много е доволна от този пример. Някой друг? Само ще ви прочита все пак за ваша инфо, за тези, които може би не са чели. Кой е член на църквата според устава на Съюза на Евангелските съборни църкви? Член на Евангелска съборна църква може да бъде всяко пълнолетно лице, което е повярвало, първото нещо е повярвало в Господ Исус Христос и кое е приело за личен Господ и Спасител. Изповядва вяра в триединството на Бога, Отец, Син и Святи Дух. Старая се да живее според Христовото учение. Каза брата, вяра без дела. Не, това е дела. Записано в Библията. Не може да бъде прието за член лице, което води живот противоречащ на библейските принципи и упражнява противобиблейски дейности. Недопустимо е членство в повече от една местна църква, освен за случай, когато пастир или проповедник на две или повече църкви е техен член. Имаме няколко такива църкви, които един пастир е отговорник на две църкви и тогава той няма как да не е и член на тях. Но по принцип това е вече за всяка пастир. Знаете, мисля, че всеки от вас, може би, е присъствал това как ние приемаме членове с едно специално кратко тържество, в което тези, които са кандидати за членство, след като са преминали определен курс запознавани с основните принципи на нашата църква, се изпитват от Духовния съвет, т.е. има интервю в Духовния съвет и Духовния съвет ги представя на църквата. И те или просто заявяват накратко своето потвърждение в тази изповед на вяра, или пък дават свидетелство. Но това е един начин, по който наистина ние считаме, че е добър за една декларация, за едно пълно посвещение на живота в тая местна църква и ние го насърчаваме. И ние работим за това. И бихме искали, разбира се, след един разговор, след събеседване с всеки вярващ, да бъде насърчен той да стане член на местна църква. Да, аз мисля, че това малко тържество на мен винаги ми е приличало на почти на брачна церемония, в която човека се обещава да служи на църквата, да бъде част от нея, както и църквата прави същото. Тя се обещава да се грижи за този човек, да се моли за него, да го насърчава да расте в Христос. И това подчертава взаимно отношение преди всичко, не само формалност. Ами, аз мисля, че има ли още някой, който би искал да допълни нещо? Аз мисля, че разбира се, темата е... Ние, между прочим, искам да ви кажа, че тази тема се дискутира и в пастирската колегия.
искаме да усъвършенстваме и всички тези така, принципи и в нашите документи, основополагащи документи на църквата. Но това е, мисля, че тази вечер си помогнахме с това и ще помогна сега пастор Алексий да ни води в молитва. Господи, благодаря ти, че ти си оставил тук на земята и последовател на твоя път. Оставил си тяло, оставил си невеста, оставил си храм духовен, който говори за тебе и сочи към тебе. Благодаря, че в църквата е твоята пълнота. Църквата е единствената институция, която може да разпознава твоята воля. Господи, молим те да ни помагаш да се вглеждаме в себе си и да се стараем да се вграждаме в църквата, за да можем да бъдем полезни за твоето дело. Може да има повече и повече посветени християни, които са готови да служат на тебе според нуждите на църквата. Да могат останалите също да ги виждат. Да могат останалите също да се приобщават и да идват и да търсят. По какъв начин да могат да разширяваме твоето царство? Моля те, помогни ни чрез подобни дискусии да си даваме по-голяма яснота на тези важни теми. И наистина това да бъде дела, да бъдат дела следствие на нашата вяра. За да можеш ти да бъдеш прославен и царството да напред. Затова молим всичко това в името на Господ Исус Христос. Амин. И сега нека да ви напомня все пак съобщенията, които даваме обикновено в края на нашите богослужения. Всеки неделен ден на това място има две редовни неделни богослужения сутрин в 10 часа и вечер. Тази вечер от 6 часа било като вечерно богослужение с проповед или както беше тази вечер дискусия. Последната вечер на февруари, неделна вечер, ще имаме музикална боксовска вечер с участието на музиканти от Пловдив и разбира се и кратко слово, което е свързано с темата. Може да я видите в бюлетина, ще има и афиши. Младежите се събират всеки вторник от 7 часа. Сестрите към църквата се събират всяка сряда от 16:30. Ние каним всяка вярваща жена, която не работи по това време, да идва на тези събрания. Има групи за изучаване на Библията, библиотека към църквата, книжарница, кафе, защо не? Виждате работното време в бюлетина. Уебсайт, в който може да се видят записите на тези за сутрешните богослужения. Не знам дали тази вечер ще бъде също качен за този запис. Само едно специално съобщение. Тук е казано, че следваща неделя ще има представяне стихосбирка на Нетко Николов, но по някакви причини тя се отлага за последната неделя. За последната неделя, 28-ми. Пак 5 часа в Жарците кафе. Също не. И нека сега да завършим нашето вечерна дискусия, богослужение дискусия, с една песен. Нека така да бъде 586 на това време. Ще е...